свеж. Сега ми е трудно да вляза в това емоционално състояние, което изцежда си да ме убива. Аз съм като лечителите, които с енергия лекуват проблеми. Те всъщност попиват всичко за себе си и освобождават пациентите. Не мога да издържам на това напрежение. Когато ми се пръска, искам да умра. Това ми изяжда отвътре. Не знам, що се смеете, не знам какво смешно намирате. Момче, виждате ли? Той има големи проблеми, много сериозни. И аз не мога да му помогна. Само Бог може. Господ Бог! Бог, това е най-основният проблем всъщност. Той вярва в Бог и си мисли, че някой горе на небето мисли за него. Да. Не, никой не мисли за него. Не, никой не мисли за теб, мой момче. Ти си сам на този свят. Ти си сам като куче. Да. Дори родителите не им пука за теб, разбираш ли? Беше изоставен 4 годишен в кофа с боклуци. Гниеше като картоф. Като долно нищожество. Сега ние те взехме под крилото си и какво? Мислиш, че Бог те изпрати? Мислиш, че Бог изпрати нас? Не. Не, напротив. Добре, че беше това мило семейство, което се спъна в теб буквално в трупа ти. И ние те върнахме към живота. Библията пише. Библия. Пише, че... Това си мислят, за съжаление, в днешно време. Деца, млади и стари живеят в някаква тотална илюзия, тотална заблуда, нещо, което просто не съществува. Съвземете се, хора! Задгробен живот. Всичко е карма. Това, което правиш сега, се отразява на по-късен етап. Това, което правиш... Така завършва тази трагична история, без никакъв прогрес и шанс за живота.